Yeah, IMP Ghetto Productions. Знаеш ли как? Всеки ден борба, за да ти се чуе думата. В този свят важиш само ако носиш сумата. А кой ги пита? Тия, които просто обичат бита и в жалкия свят единствено на себе си разчитат. Сивите герои много бързо ги забравят. Притиснати някои просто не успяват. За всички, които продължават борбата си, ще кажа само Боже, пази децата си. Затова и цака отново мрачно звучи, защото вижда неща, от които го боли. И аз искам джоб пълен с кинти, но уви, беге, срам, трудно се правят пари. А аз платих цената, за да усетиш това чувство, което те кара да настръхваш от моето изкуство. Помни ме като един от всички посветили се на стил, който не всеки би разбрал, не би оценил. Плащай за всички наши брати, които всеки ден се борят. Плащай за това, че обществото се опитва да ни заровят. Плащай за това, което сме преживяли до сега. Плащай, защото ми писна, искам да се чувствам жив, а не прашинка в пепелта. Плащай за всички несправедливи съдби, плащай за изгубените синове на всички онези бащи, защото борбата за някои все още продължава, докато други си мият ръцете с жалката ни държава. Не съм песимист, а реалист за нещата. Все по-рядко срещам ходейки усмивки по лицата. Жалка картина, но всички сме части от нея. Насъбрах доста и просто трябваше да го изпея. Смея да твърдят, че микрофона е призвание и всеки, който го държи, трябва да остави послание. Фалшиви са за мен тия, които нямат съдържание и правят рап само за да привличат внимание. Благословени да са тези, които вярват в мен. Да, за вас средя, от вас съм вдъхновен. Знам, че не мога да променя нещата, но това не ме спира да продължа борбата. Плащай за всички наши брати, които всеки ден се борят. Плащай за това, че обществото се опитва да ни заровят. Плащай за това, което сме преживяли до сега. Плащай, защото ми писна, искам да се чувствам жив, а не прашинка в пепелта. Братле, събрахме се и решихме, от днес ти си новия продуцент на Ghetto Productions. Искам да се чувствам жив, а не прашинка в пепелта.